Здравей! Здраво. Ай, изливай от колата. Айде, момчета. Що ме гледаш така? Какво да те гледаме, ба? 20 си, како го продаде границу, нема кој да не ме заслави. Я трае, айде. Шофьорската. Ту е она, знам ја, Николај. Какво търсиш тук, бе? Какво, па, шопинг, голчо, дойде да се облече нещо. Шопинг. Се врата. Десахте цяла България, мамката. Защо караш 160 на час? Како? 160. С овој 160, абе не заебај, с бабо ми пойду на пазар, бе, 15 минута пред мене стигне пешки и пойде, не заебај 160. Аз ти казвам, ти караш 160 на час. Откъде па знаеш? Те фатих на радар. На радар? Да, на радар. Какъв радар? Радар Стойко. Сакаш да го видиш? Дай да видя. Дай да видя, бъж ме интересира. Радар Стойко! Ало! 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 Стойко! Елай вам! Айде, айде, побъргай! Сега ще го видиш. Заповядайте! Радар Стойко! Я казвай на момчета как караше соколата. Сокола? Да? А как трябваше да кара? Ясно ти е? 2000 левчета глоба и 10 марки за кафе. Айде. Прибирай краката, ще заминаваш.